Има градове, които са просто място на картата. И има градове, които са памет. Велико Търново е столицата на една империя, която още диша в стените, в реката, в имената. Но малко хора знаят, че този град не е сам. Около него, като зелена крепост, стои гора. Хиляди декари дъб, бук, бор, белият дроб на старата столица. Гората обаче не е музей. Тя е жива. Тя боледува, устарява, изсъхва. И ако за нея не се полагат грижи, ако сухото и болното дърво остане в нея, тя се превръща от приятел във враг, в барут. Затова от стотици години хората тук правят едно и също нещо. Ваят гората. Изваждат болното, за да живее здравото. Това е санитарна сеч. И тук, на 15 минути от Царевец, има място, което поема точно тези дървета и им дава втори живот. Казвам се Петър Дишков, мениджър снабдяване с дървесина и рециклиране в Кроношпан България ЕООД. Работя повече от 20 години в предприятието. Кроношпан е нещо повече от завод. Това е дори и начин на живот, тъй като цялата философия, цялата енергия, която се влага в понятието устойчиво управление на горите, се прилага в производството на завода при спазване на екологичните норми, при спазване на каскадното използване на дървесина и при всички приоритети на Европейския съюз с най-модерната техника, която се използва в момента в Европа.